O ne oldu İsma? Bir şey var Batko, kalk sen. Şukarsam, thank you. Çok güzel. Zagubik o ha? Ne be? Namere go siga tarsa druge akade da go zimam. Много харави часовник имаш, Батко. От сестра ми с любов? Чакай, ти нямаш сестра. Да, де, ма така пишеш и на него. А що така се вчесваш отзад по задника, като краста в жава, за дръг? А що такова имам термити? Ах, как пиши. Хермофити имам, термохефити, бе. Ко каза, ко? Абе, ток, ах, как каза то доктората. Термохефи, мерхефитити, бе. Хемриди, хемриди. Какво е то ти хемриди? Ах, Боже, знаеш как боли ти, бе, Батко? Тебе заболял ли те някога? Вчера много ма боля. Ето е си едно пълен гъс с болни зъби.